Здравейте хора, днес ще снимаме Roblox на 99 дни с мои приятели. Които са... И в нашето видео трябва да оцелем 99 нощи. Което ще е невъзможно, защото моята сестра е толкова слаба. Дай да влизаме. За трима. Да. Чакай бе, още не Не, гледам. няма никой. Никой. Айде! Майде. Сега ще оцелем на 20 дена, ще умрем от глад, от елена или от нещо друго. Или че ни огасна огъня. Или от фолдемите. Мето няма отходене. Знам. Контакти има. Ето там има един. Там и е там. На мен те първо ми заради. Зарядно има. Ето го. Ето го. А? На 6 ми. На 6%. Аз ще взема. Ти зайци ли биеш? Да, за Бонифут. Аз съм Райгън. Рейган ли? Ко беше това? Това е извънземното. Да, и те имаш. Не, че съм забрал, че е тая игра, кога не съм забрал. То и аз. Аз съм... По фаше цепа дърво. Добре стрелям. Дай се изволци много. Аз мога и мечка, айде. Да, бе. Еми да. С райфъл много лесно се убива мечка. С 5 удари, ейт. Стопирай, бай-бай. Бай. Мате боли в отности. И аз имам. Кой направи? Кой направи огъня? Аз Някой ако иска боли в аз на мен не ми трябва. Аз имам. Ти го вземи, Пепи. А? Ти вземи Бонифута, който Бога го предлага. Аз ще си намеря и Ловпелт. Аз го предлагам. Ти предлагаш. Имам 5 въглища в мен. Добре. Ще стане приятеля в задължително. Аз имам 5 мозъчни гледки. Аз имам 5 мозъчни. Вау! Намерих патронки за райфъл. Бих вълк с него. Аз Намерих. Не! В снежния баян сме. Да си вълк. Ти умеш... О, Ловпелт! Браво. Аз сега ще убивам за Бонифут. Аз, дай ти дам, аз предлагам. Окей. Еми, падна ми са гутакс, значи ще взема гутсак. Аз ще взема... Дам боли в огъня. Ням. Ще се направи. Гугу гага. Имаме вече към 20 дърва. И ще крафнем легло. Гуцак! Крафнах легло да не минава. А ние не сме си направили мап. Браво. Аз ще правя карта. Ама трябва... Ти събирай храна, защото ти по принцип умираш от глад. На много храна съм безпокойно. Събирай храна! Просто. Yes, come on, Той baby. ще избяга сега, ако му дойде. Не бе, благодаря, че ми кажеш, защото аз не знаех. Той никой не на първия ден. Не, благодаря, че ми кажеш, аз това не го знаех. Аз сега. Отивам да спаса първото кидо. И аз идвам с теб. Къде си? Къде си аз ще ти помогна? Кидо!
Не, Бубе! Ти не! Ти събирай храна. Ето тук има много от убитите зайци. Само трябва да се изпече. Да. И ние ще донесем много. Абе, о, чакай, спами като ненормални. Чакай се да. Я умира бе, куче. О, вземи го, аз имам. Взимаме килото. Май ще успеем до сутринта. Има 3 меса и... Good axe имам и good сак. Ами ти вземи храната, защото аз имам тъп сак. Взели храната? Не бе, сега че са... О, Не успях да сложа килото на време. Но взимаме револвер амо, защото нямаме друг избор. И взимаме спир. Идвам да взема храната. окей, аз идвам с какво идва ми? И аз не знам. С една мръвчица от храната идвам. Какво? Какво? Идвай! Защо пред мене се спална сготвена храна? Как бе? Не знам. Но и пак изчезна. Аз донесох. Това, ако видяхте на видеото, взех цялата храна. О, Взели? гладно. Да. Кажи, ако има още да... Не, няма. Ето тук виждам по земята от зайци. Вече имам... Ето, донесох месо. Ще събирам... Ти донесе само толкова ли бе? Аз я виж колко. Аз събирам блуберите и моркови. Еми ти имаш... Да има всякаква храна. Ти имаш цял сак, бе. И аз. А ти? Еми ти не седи и така, братле. Еми да, то по принцип е по-добре за тия, които правят храната да таковат. Да вземат по-голям сак, а не по-добра брадва, като да дадат баникулт. Няма ли моркови тук, бе? Ще имаме бая храна. Ние сме 4-ти левел, може да спасим и второто кило. Айде, чакай ме. Че аз се връщам към Фул канистър. Абе, днес се справим много добре, бе. Аз трябва да ям, че съм на маничко. Спокойно. Идвам с почти пълен сак с храна. Ай, ти ли имам 15? Аз стигам Не, да... 14 имам 15. И... Аз стигам за второто. Аз стигам да сложа храната, която взех в огъня. Второто кида не Трябва да ям, защото... Спокойно, аз съм наловил толкова храна. Ето, аз нося много моркови такива. Морковите не ни трябват, ама пак са храна. Имаме много храна. Ако не бяхме ние с Пепи, защото ти седиш на афъка. И аз събирах. Но там не. И ти събираш, братле, и ти събираш. Да, много събираш. Събираш по едни моркови. Изморих се. Е това. Ето ги 4-те, даже. Какво е четвърта? Вълк. Фак. Умре ли? Не. Колко вълка останаха? 2? 3. Ела. Идвам, че. Излиза, че тук съм в една къща и взимам. Имам щит метал. Опа. Още два мазни вълк. Успеш. По средата те... Ама да не ми се спълне скибиди елен. Викаш не да, викаш скибиди елен. Защото той е много скибиди. Да го бия ли с копие? Не. Един вълк, аре! Мама! Беги. Идваме, пам. Идваме тук. Райфъл! Фа! Буца. Един си го на бубка. Бубе, носа ти тъп сак. И после ще идем до там да вземем храната. Бубе, носа ти тъп сак. Беги, батко! И почвам да бегам, бате. Трябва ни повече метал. Да го няма метал. Добре. Ще оцелим и без метал.
Къде ми е сак? Не да ви за такова. Идвам, бе! Носа ти го този скапан сак. Не за кога, за компас и за това кога става ден и нощ. А, да, може. Но ние му крафнем компаса, ма трябва да направим втори лева. Буба! За тебе скапания сак! Ето го. Сега събирай храна. По-бързо, по-бързо! Аз отивам да взема храната от алфа вълци. И аз. Пипер, аз ще събирам. Да идвам. Да, то аз засадих, защото това ми се беше паднал. Аз ще се взимам много от тия. Аз ще нося чушки в... Това не са чушки, а чили, Да ги ма. събираме, да не гледам сега да ги събираме за огъня. Тя бубеш ги. Как ще намериш така метките? От късмет. Еми да. Защото ние сме късметлиите. Ние сме скибите. Скибиди тоилет. Скибиди гият. Имам 6 чушки. Скибиди гият. 6 шкибиди чушки. Аз съм две шутове. 6 омазнени чушки. Огъни. И аз сега ги оставям тук. Носа! И сега ще... И ти за храната ли? Да. Има ли Цялата. още? Не. А има ли алфа пелт? Алфа пелт. Не. Аз мисля да ходя да убивам алфа вълцица. Ловпелт. Ама трябва да грайндиме дърво Ми. за такова. Събрах 6 чили. Братле, много малко аз носа цял сак за храна. Сак. Буба, гледаш ли? Ако си в огъня. Не, аз съм тук. Аз съм тук картечница. И аз ти да убивам. Мале, абе, я вижте в огъня, какво стана, бе. Аз това го направихме само ние тримата. Това петима не... Това ни скипва по 3 дена вече. Добре, Бубе, Ама трябва да си го таковаме. Искаш да събереш и 5 дърва, аз да ходя да намирам метал. Ето метал, тук има. Ето. Вече имаме и чили. Което не е чак толкова полезно. Да. То само ни дава бързина и малко храна. Дава много храна. Ама... Ето събрах. Виждате. 5 ли? Да, 6. Фил канистър, окей. Знаеш колко неща за огън имам? Фил канистъри, такива. Той е на 45, дай да го направим на 5 и да отидем да спасим третото дете. Ма там трябва сме и двамата да стреляме. Not problem. О, ледър. Ледър мазен. Ето радио тук. Заглушвам. Още едно радио. И си идвам. Аз е тук ще Носа много неща за огъня. Пускам ги на рандъм. Ще ги пусна там при огъня. Ама има много метал също. Пилмени. Носа много метал. Иска да се танцува. Ще друпна метки. Ели, какво друпна? Ето роза. Аз Тук няма съм метката. хънгри. Яш. Аз ще Защото тук имаме цяла разпродажба. То тук имаме цял магазин. Аз спъна леглото. Ние вече сме супермаркет. Аз спъна малкото легло, Ето. което е за нас. Ще правиш ли, човек? Ще правиш ли? 5 ли дърва? Ще правиш ли? Не. Ще дойде и ще те пребия. Кам ти. Ама аз съм от другата страна на дивана. И скоро да събираме дърва. За трети лево на това, на... На мен ми изписа 61. Добре беше 7 Брейнрод мазен. Мара да засаждаме такива на едно и също място, саплинги. Да, ма, леве, защо не сме го виждали, а не по цял ден сме в нощите?
Да не са го баннали, той е лен. Как те... Да знам, сигурно са го баннали. Дай да няма кой... Аре, ходим за Алфа Wolfpelt и да вземем гутаксове, да сечем големи дървета и да видим 4 статии. Строн каксове. Ама това трябва да го апгрейдим на 5 левел. За Алфа Wolfовете са на 4 левел. Ще събирам. Ще го правя на 5 левел, да знаете. С ден, 7, 10 трябва сме. 12%. 10 или 11. Да, 10. Охо, тук има такова много дърва на едно. О, тази нощ ще ни атакуват. Аз виждам самолета. Нямаме проблем. Имаме Ние имаме имаме кой. рейганове, имаме спири. Бубе няма спир, защото е безномничка. Има само гуд сак. Но съм Рейка. Но за какво намера? Бо, ти какво тук седиш и ме гледаш? Айде, беги. Това са всички видео. Няма да ми гониш от тук. Айде, беги тук, бе. Искам да събера дърва, бе. Гледайте какво нахалство. Гладен си. Искам. Да. Ходи нахалстваш на прасетата, айде. Тук имам процета, бе. Добре, на зайците, айде. Значи на А Виждаш това на процета значи на Елена. На 74. Ти остави ли... Гутакс. Ти остави ли фюл канистерите? Какви фил канистър? Такива за огъня. Не съм намирала аз. Никой. тъпата брат. Ти каза, че ги намеря. Който бата ми даде. Да, бе ги пуснал, да. Райдън. Я имаш ли някакви неща Това имам. за огъня? Не е лошо. Намерихме и нали И сега почвам да цепим дърва. И почвам да цепим батко. Имаме 7 дърва. Какво да си купим? Това няма. Легло. Да. Бубки, донесох ще тук гутакс. Мъртвите. Ето. Значи, трябва да вземаме въглища такова за огън, защото не на още малко и ще го направим на 5 лево и ще отида за второто дете, третото, което е с две мечки, което е много изи. Ама това с 6 мечки сме. С 5 мечки това вече Не са ли 6? сета, колко и да са, но е тегъл на шестото. Така че за шестото трябва много добре да се екипираме. Wolfpelt. Някога имаме райфъл, мога да го спасим толкова лесно. Да, но вие няма. Ще не се падне, айде. Ще трябва да търсиме. Чакай, той не ти ли предлага райфъл за Алфа Wolfpelt? Ама ще... Да? Mysterious Group. Ние ще го кукнем този Mysterious Group. Той ще стане на пухила. Кук. Малко чилите, чакай да хукнеш. Бубе, я събери малко дърва сега. Йоля, бе! Страхливец! Тия пичо... Тия са безкрайност, бе. Помощ. Мамо, я ще умра. Спокойно, няма. Eliminated. О, почти 90. 90. Сега събирам дърва. 91 даже. Събирам дърва. Аз веднъж като бек сам станах 5 лева. Аз съм ставал 6. Тяй. Ама сам ли? Да, де. Браво! От първия ден. Ема, тук има един култист. Опа. Добре, служи го. Вече е 91. Защото беше спаднал. 90. Отивам да събирам Що храна. беше 67? Аре, мъкни пъти, бе. Отивам да събирам 67 месо, човека. защото малко... 94. Вау!
Аз събирам. Млъкни ме! Чекай да не ме нападне нищо, докато се справя. Няма какво. Банката намерих. Мани, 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 мани. И тук трябва. Има въглища. Не! Намерих въглища! Браво, браво! Две! О, мазна. Трейдер е тук, мазан. Чакай да видя дали участвам. 95, 95! Я да видим дали ще ми се падне филоканицата от честа тук. Фулканица, фулканица. Не, готов. Всички има готов. Добре, аз се връщам бързо. Бързо, аз съм хънгри. 91, кога стана, бе? Спокойно. Ще се съберем. Колко е? 90 ли вече? 89. Как? 88. 94. Това ако бяхме на 94 до сега да е на 5 лево. Сега почвам да търся. Баш сега да почнем. Да, когато точно е на ръба да станем 5 левел. Ех, че тази игра. Тогава на мен какво ще ми се падна често? Чай, че аз качих на отгоре на сейф. Вече почвам да събирам много. Револвер. Така. О, я спря. Въглен на земята. Yes, браво. Стронгхолда. Фък. Ще го минава ли? Ако искаш. Втори въглен. Ми да, отваря ми се един руби чест. А за кой? За кой? Ще бъде Руби. Аре за тебе, защото аз съм OP играча. Донесох бая храна, отивам да търся. 91! Да, бая. Бая. Сега поне не вали. Засадила и засаждам още една. Ти ги засажда. Какво стана? Защо? Как го изпусна? Не, така трябва да засаждаме. Едно в друго, за да мога ги цепим и така наведнъж. Аз отивам за... Ако имаме и Strong Axe, това ще е. Кажа, това големите дърва дадат по 4 саплинга. Което е много добре. Аз съм се приготвила да стоя само в палатката. Абе, страхливец! Верно, някой с чука нареди някакси палатките и там влезнем и... 95! Аз събирам много храна. Аз събирам много дърва. Добре, 7. Дървета на пода. Пускам много храна. Не, о, чай, кой се появи? Не. Колко е? 98 е още. Добре, аз ходя до на края на света, за да... Абе, ей, ти мангасаре. Това... Бухала се. Пука ли ми за него? Той е, нали, е мангасарски. Добре, аз ще взимам храна всеки ден. Сарския бухал. Добре, мокни пъти, че има... Отивам за третото. Чакай. Следващия ден. 2 мечки си забием и ще творим добър тест. Къде си? Който може да е Руби. Ама ти взимаш и саплингите. Не. Забравя маресата. Големили сме си много мапа. А ние не сме обикаляли до шини. Да, ние седим само на едни места. Аре, играй де! Я виж, къде се заврева. Айде. Третото, шаки. Натам. Натам.
имам револвер. Аз имам рейгън и спир. Чай, какво? А, чай, че помисли, че не това. Аз съм ги обрал. Килите. Чай, че помисли, че е някаква табела стрелка. Май чакай. Сега го бия този. А колко? Ей, мангасар! Не, тук се махай. Банка! О, не. Голи ли ме нещо? И ти ли пана? Райфъл! А, чакай, ето ти. От да взема бугера. Вземи ти парите. О, тук може да се пане Стронгакс. Моля те, Стронгакс. Извиняй, ако ти го прекъсна. Нищо. Моля те, Стронгакс. Моля те, Аз съм Стронгакс. моля райфъл. Моля те, Стронгакс. Моля те, Стронгакс. Брат, Скапан Стронг флашлайнг! Defense Blueprint. О, това е поне по-добре от Стронг флашлайнг. О, намери го. Къде? До банката! Как до банката? Къде беше до банката? Зад банката. С райфъл, не е къде с райфъл. Фан! Първа мечка елиментите. О! Кой ще го взема? Ако се пане от другата, ти го взимаш. Да скачам ли с това? Yes! Айде ти го взимаш. Ако е Руби, често ти го взимаш. Окей. Руби ли? Да, ти го взимаш. Взимай го. Thank you. Какво ти се пана? Торн армор. Това е добре. Добре, моля. Айде да взимам. Майтапите ли? Defense Blueprint. Абе, вие да... Взе ли детето? Да, в мене. Айде да отберем и храната. Обираме. Да отберем колко можем. Там на четвъртото дете, там ще ни трябва 25 сак. Айде. Аре, дай са, промит. Бяхме без да умрем. Мъртв. Имаме един берпелт. Който е в мен. Да. Не ще убием още меч. Те са лесни. Аз сега ще си убия един алфа вълк за ловпелт. Като се знае, че ще ми се падне, бе. Той знае, че ще ми се падне. Не, няма да ми се падне. Не, следващия ден. Чай, че аз не мога да тичам. Много. Аз нося и гума. О, фак. Аре, бей, ти ме чути. Спокойно, тя на афака и ме гони мен. Защо си с шапка? Кой? Бухло. Я? Бухло-мухло. Да. Защото е мангастарски. Аз и такова и носех... Ето и третото дете е спасено. Ти ли бе? То имаме 10 скрап и аз викам, ще мога крафта ферма за моркови, а тя се е крафтала с 10 дърво, а не с 10 скрап. Там се е забрала играта. Тук си елфака тук в една от палатките на децата. Сигурно е гладна. Не. Ето тук с толкова много храна. Взема храна спокойно. Взела си храна и затова си има много. Айде да сложим Defense Blueprint-овете. Къде? Тук ли? Сади ги едно в друг. Айде ти си взимай твоите в моите. Айде да ходим за алфа лов пелтове. Айде. Тя бубе там си срена афака. Аз няма да й събирам нещата. Там. Аз имам и добър армор. Абе, много добре се справяме ние. 26. Ако верно стигнем 99. Абе, възможно е това,
Да. Убием вълците след тебе. Абе, ако убием мечката в клетката, ако ми даде... Аз я бия. Абе, Не, то ме гони скапан култист, който ще бъде пребит, както се знае. Ей! трябва да убием който... На земи! Да. Сега па алфа вълк ме нападна. Ако ми се падна алфа вълк, той ще ти го дам на тебе, чули? И не да се падна. Ти сега какво правиш, какво убиваш? Мечката. Убих я, Да, но не бе. пусна. Не пусна. О, не! Аз вече се нахраня. Майко, как оцелях? Убийки. Аз е така ще и... Но той ясно съм вълк. Ама аз съм... Опа. Хедшотнат. Трябва да убием алфа вълците. Аре, дъмън да ни пуснат. Армор и диамант. О, не! Какво? Гонят ме някакви рандоми. Не бе, бегай на малко си. Моля те, бегай, да не умираш, моля те. Че ако умреш, ще умираме ние. Защото аз ли съм важна? Еми, все пак ти си 302 дена. Нещо падна, не знам какво е. Аз знам. Верно, трябва да се прибира. Да, защото ти... Блеш, като... Не знам. А то само едно ли ти беше Defense Blueprint? Да, само едно. То в едно е 3 блюпринта. Взели нещо? О, алфа ловпелт от тъния вълци, или ти не ги убива? Аз не ги убих. Защото трябваше... Ето, не, Ели, трябва да направим крокпот и... Аре де, мързеливата! И супи. Да, това е вече. И така Значи колко... колко- И мафака. 15 дърва. За кое? За такова трети левел крафтинг бенч Аз и експлорирам. крокпота. Намерих това за апгрейдване на това, където се свира. И намерих... Колко са дърва? 6 дърва. Аз събирам 15 дърва. Ще ни атакуват пак. Бати гадните Връщам се към него. мангаса. Знаеш какво е якото? Какво? Сигурно че моят рекорд може да се помине 37 дена. Искам поне 50 да стигне. Аре, не, няма да е 50, а повече. 99. Аре, тази ти е повече от 100. Аре бе, къде сте бе? Дали? Ще успеем, кам ти. Дай да ги карам да минат от това. Идвай. А, да! Аз убих един. Кам ти е така, просто ги минаваш без да ги А биеш. тия стрелящите? Пак, трябва да отидеш надалеч и теш. Един от стрелящите е дет. Мъртъв. Снимат се видео ли? Да. На най. И сме... И знаеш колко сме се добре развили. Трите деца. Три Пете. деца сме спасили. Да, я ставна майка. Не псувай, че сме... Че... Спокойно, и аз псувах. Ти Така имаме Берпелт. Аз да фука. Знаеш ли какво правя? Седи и гледа. Огъня. Докато ние се трепем с мечки, алфа, вълци и подобни. Да, И мамути. да, съм Ама си ние взела се бимбим храна с в мамути. сака. Добре. Опа. И ти бъде... 5%. Мале да но ти И падне. намерихме Руби Чез в кабинката на третото дете. Аз му го дадам. Да, виж Дай имам му- Торн армор. Ако ми се беше паднал тактикал шотган. Това е вече. Тогава щеше да кърти. Ево бе. Тогава вече ето представете един квадрант дни. Ние сега сме 32 ден. А ще рекорда сме- ми е 37 ден. Ще ти го мина. Брат, не може да излезем. Знаеш колко добре сме се развили. Излезте, иначе се казва много. Не, няма. Знаеш колко добре сме се развили. Къса е, бази. Къса е. Ето сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 1
Опа, ти ли бе? Мангасарчето ми. После се снимате ли видео след това? Не. Аре, брада. На план за събиране. Да. Диамант. Аз искам на Надина и аз да снимам. Не, следващата игра още може. Нали ние няколко игри ще направим? Да. Ами ето. Окей, ли раз? Да. Да седи на АФК. Какво? Седи на АФК. Да. Сега тук и съм си взела всяка Какво храна. е това? Седи на едно скапано място Седи и не играе и си взел храна всяка. и гледа огъня. Аз отивам в И аз имам Стронгхолда. райфъл. Аз отивам в Стронгхолда, не мога, братле. Отивам в Стронгхолда. Буквално съм се. И аз имам райфъл. Когато съм гладна, Идвай. гладна от сака. Ма той къде е стръм? Гледай на картата. Виж какво намерих. Дали пънтолет пързес храната. А, Те беше изпечено от това. Аз се изпечено. Иначе на Пепи Ник... Това, което каза да съберем храната от децата, беше много умно. Идва мама гонат на 3 алфа вълка, едва вълка. До там жив, ако стигна, ще е добре. Имам мети. Вече нама гонат. Ей, аз имам бандажка. Ама в сака. Имам и райфъл. Гледай, той аз имам райфъл метки 15 000 неща, ама... Юпи, стейк. Ама не излизай към арената, защото стой към тук. арената? Тук. Така стои в ъгли. Идва нощ. Така, за да не те видят, а ти да ги те... Оу, фак! Ти откъде дойде, бе, мангасар? Там ми трябваше храна. Мале, играта колко ме харесва. Оу, фак, играта не ме харесва на плюн. Събирам дрова. Ало? Имаме баяхта. Ало, ти ще целиш ли? Ето, като виждате, добър ни е прогреса. Да, изобщо не съм крашал 50 пъти. Изобщо това аз не идвам да им забия спир в газа на култистите. Изобщо няма да пукна след малко. Бегай! Казах ти да не излизаш оттам. Опа! Не излизай. Ма аз мислих, защото ми списа левел едно, че тия са убити. Не излизай, стой ей тук. Ето така. Защото има още. Аз имам райфъл и аз. Ама вие там ли сте? Изстреляй. Аз седа там. Ние тук трепаме култисти за Стронг чест, за Руби чест, а вие, ти седи ей тук. Не излизай. Знам. Аз помня все още Стронгхолд. И аз имам райфъл, ето виж. Там, нали, от нашото ние кабинките, къде има револвер или райфъл и много патрони. Аз там го намерих. Сега трябва някак си... Знаеш какво ще взема ето тези патрони? Те и ме гонат. Те ме гонат, да знаеш. Ще се хилнат. Дадоха револвера ми. Чакай. Може ли го? Аз го вече казах да стискам. Защото нямам патрони, нищо. Ма ти имаше в револвера? Да. Оп. Опен. Да. Какво има? Нищо. Това е само за украс. Хедшот. Не излизай. Не. И до вратата. О, да, видях ги. Чакай. Минах ти рекорда, май. Аз съм по-малко от това. Я да видим. Да. С един ден за сега. Спокойно ще бъде. По-малко от това. Ще не атакуват. The deer is hungry tonight. Мама. Готови сме. Аз съм Сигурен ли си? 39. Аз съм 30. Знам целия... Аз съм... Не излизай. Ела там, къде съм аз. Ние искаме да целеме 99. Постраден патрон на райфъла имам. Не бе, стреля с райфъл. И сега съм с райгана. Не излизай. Аз излизам само, защото знам как.
Цели ме? Цели го. Че аз няма. Не, ще дойдат от вратата. Айде, аз съм горе. Отивам към базата. Той аз. Аз имам някаква сурова храна в мене, май. Но не, дървена в мен. Нека се казва Мазна! Айде, поне да стигнем до базата. Ара. Защото и Елена, как е? Абе, ние имаме... А ние носиме ли някакви дърва за огъня да... Не. Защото той може да угаси всеки момент. спагети. Спагети. Сигурно това са ви края, нали? Не! Ще продължим още до... Той на две! Ще на скачим на четири някакво вече. дърво. Ще скачим на някакво дърво. Боже, на три е. И тук има един На мангастар. две е. Страх ме. Ще скачи на едно дърво. Аз ще се кача на едно дърво. Това ни угасна. Аз съм палатката на детето, съм много добре. Ела при мен. Къде е? Много безопасно, като ти дойде един вълк в лицето. Къде бе. си? О, да. Той огън е като дясна. Аз не мога да се крия вкъщи. След На 40... покрива на къщата. Може ли защо стоим в палатките? То там почне за. Вълк. Влак мога да дойде. Ама какво вие се го убиете с брада? О, знаеш кой? Идвам. В палатките, бе. Бабас! Какво така? Не знам къде ми е скъпания! Campfire! Fuck! Да диаруска. Да Абе, дия... ти забрали картата. Ама... Да... Картата не работи, братле! Бубу умря. 2, 1, fuck! Как умря? Дет сме. Аааа! Аз си взех храна. Аз изяждам на Буба храната. От какво умря? Братле, ток мен ме гони и бяга. Али да атакува? Не. Братле. Ама аз съм малко кръв. Аз само гледам как Елена пусти. Ние така му се лям безкрайно. Ама сега си минавам на рекорден два, не? Само така не трябва да изчака на се лям. Децата... Ти знаеш какво ще бъде този ден? Ами не така му се лям. Само това се бия на храна. Не, тук кемфайър. Виждаш как Елена ми е на... Аз съм в червената палатка. Гледай! Елена седи пред мене. Ще се лям безкрайно, бе. Да, то вълк не се спомня. Ама ние не се таковахме за огън. Айде! Беги от тука! Получих много такова, че съм оцелял 40 дена. Да. Искаш ли 100 дена? Не, Айде да ходим да търсим храна. Кара. Не е 39, 44. Могат да дойдат с коха. Той нещо не атакуват, знаеш ли това? 44. Мама! Купувай! Дай да съберем дърва и ти си крафни един в палатката. Мама! Мама, имам само 2 минути, а то тук нищо. Аз цялата... Ето като служих, аз може да си отбирам морковите. Да, това е много умно. Абе ти правиш някакви умни неща. Без да лъжа. А къде ни е това Sunday много добре се развихме, хора, но... Но огънят е на... Огънят ти е... на траш.
Страшно ял. Мак, не пати! Знаеш ли как се ориентираме къде е базата? Като видим това ревайв бутончето. Да, Бобен е буквално не е компас. Още едно дърво. Тя буквално ни показва къде ни е базата. Ама чакай, то още едно дърво и ще може да крафнем. Крафтинг бенч 3 да крафнем и крокпот. Да, Ама не. Крокпот ще крафнем в някой друг ден, като трябва да намерим материали. и да си направим огъня. С хиксовете е учител. Братле, аз съм готов, права си ферма и си умирам от глад. И аз? Ти сега, аз си кърсват. Колко дали? 4. Крафвам си! Фармплот. На фрекорче. Браво! 44. Аре бе! Аз искам да съм 109. Еми, ако спреш да умираш, може и да бъдеш. Но аз не искам да ми заживявам, така че... Една е тука, бади. Така да си имам повече пространство. Заживете я. Какво да заживим? Тя седи на афака и не се храни. Какво? Да. Храна се. Много се храниш. Като гледам Когато ми беше на... Хангара ти. Добре. Ама то буквално трябва такова. Виж, само да стоим тук и само да излияме за когато ни свърши храната. Искаш? Да. Ама ние така ще оцелем с храната. И защо пак мене? Той не е тук. Айде! Той не е тук. Ние сме джиджи. То пак не гони. А както винаги, ще те гони теб. А той го няма. Защото ще не атакуват. Няма да ги убием. О! Братле, той ми се качи. Не, бягай! Тя е с копеле. Да, с копелета. Ще ни направя за мен. Да, поне да е с огън. Да. Какво? Вълки има тук. Какво? От нищото. Не умряхме. 44 дена тя рекорда. Мамичката му. Мамичката му. Мамичката му тъпя. Роблокс. Сега талисмани. Аз съм 44, така че ви излизам. Ицко. Аз съм 40. Ицко. Не бе, 53 си ма. Ицко. Какво? Чакай, Ицко. Ама чакай, аз нямам да игра тази игра, бе. Нека да остане. Ще играем. Хора, днес, сега, след тази най-скапаната игра, ще играе една, която се казва Hypershot. Айде играем, ако искаш заедно. Но за какво да я играем? Аз ще играя, вие ако искаш. Защото да може да се изнервим. И на нея. Да. Изнервихме се на 99 и сега се изнерви аз на ета. Изнервихме се на 99 и сега да се изнервим на 100. Да, на 100% да се На изнервим. 100 шот. Абе, с класата няма като приятел. Не бе. Ико. Ти така ли си се кръстила?
Еми как искаш? Чай го бъдо. Сега точно от лабито се нерва. Ето толкова дни. Като спама. Разгледай. Тралала, много бъгва. Както винаги. Аз на тази игра съм про. Само където героя ми стреля някъде си. Абе, бате, багвата! Вчера живеех като онова видео с бата Боби. Мишо има 500 ябълки. Колко ябълки е дал Мишо на Мария? Батът, къде да знам? Аз ще играя. Аргали. Мене не тази. Бати, трябваше да игра! Аз влизам и касата, си играя. Аз още от началото почвам да се нервам. Магия. И аз сигурно. Не съм направил и един кил! Трейдваме. С кой бе? С теб ще трейдваме, майта. Всеки съм ми загри. Ма ти в моя? Чак. Ти в моя сървър ли си? Ми загринахте, да. Не си. Аз сега ще натисна аз. Извинявам. Аз имам какво? Аз имам нуклеар, динозаври. И Добре, на тази игра много моя брат. Знаете, че почти всички игри, които играя, се нерва на тях. Що съм днеска, бе? Да. Сега ще играя с теб, която Защото няма по-тъпа игра от тези, които ги играм. по-тъпа игра може да намериш от 99. Не! 100 мога да намеря. Аз 0. Това е най-тъпата игра. Да. Да, той за Сега ще отивам в край. играме. Само там да си чупа зъбите, главата. Ще ти дам един strawberry elephant. Сериозно ли? Yes, I'm serious. Ицко? И сега скратва. След 2 минути ще се кратва. Вау! Разгледай страшната игра дойде. Добре, Тук! Аз нямам никакви брейнове. Крава е спаньора. сега е време да си убираме пиричките. Аз нямам нищо. Както винаги ще ми бъгва скапаната игра. На мене. Този начин! Абе, тази игра. Но сериозно. Бан са хубаво. Взех си Бан, защото ще бани тази игра. 371 милиона. Абе, дай игра! Искам да те гифна. Ще си нерва. Ицко и се ти гифна нещо, ама после се ми говори, не се възстав ли? Да. Какво? Ицко, се ти дам най-ядкия брейнрод в играта. Ма нека ти, 6-7. че ти си по-слаб, ако баш. Не бе, каза после да му го дам. Давам ти 6-7, ама после ми говори, не моля. Добре, ако до тогава не се изнерва. Тук един бедняк. Сега инфинит. Аз съм един индивид. Съка съм да видя откъде се... Поне малко пари да натрупам. Бата, как се гифтва? Да. Подле, може да ми го върнеш. Да. Поне Поне малко парички. Мънита. Започваш играта с много пари. 100 хиляди.
Ма подле ми го върне смола. Да. Искат ли? Тук ти вика си купуваш обувки, бе. Направо преминава към плода. Искат ли? Аз мога купа е това. What the fuck? Искат ли е това да те го дам? Ама подле ми го връща. Мяу. Да. Ма брат, Ники, ти няма да имаш нищо. Его, аз ще му дам сега. Не бе, той после ще ми го върна. Ма не, аз ще ти дам нещо за винаги, бе. Ти си ти. Не. Бай от тук! Но той има само тъпите птици. Я строубери. Това ти го дам за винаги, да знаеш. Не е лошо. Но Six Seven е по-добър от него, ама пак е добър. Добре за мен. Аз имам най-добър гранит в играта. Кой? Ева да ти го покажа. Ева до моята база. Моля само да взема малко пари и ще ти го върна. Аз купувам всичко, което има в стока. Ето, Е, тошава игра. Всичко тук има подсети. Ето виж, има Нали това е крафт? Ето виж, има си сега ние. Нали това е крафт, а брейнрота, не? Аз какво крафтвам тук? Ние ясно не Чакай. Идваш тук на... Не бе, не на тос. Идваш на тос масичка, избираш материал и крафтваш. Трябва... Чакай да се събера по 1 милион. Така. Отиваш тук и си купуваш състав. Например, купуваш Аз от плодовете имам 7, от дърветата 17, от кактус 24, кактуси, от обувките 7. мишки, слонове. И ето ти си вазата и си крафтваш с тя неща. Open, shoes и права тралалело скибиди. Аз не знам какво вече мога да крафтвам. Shark plus shoe equals tralalero tralala. Как готи му каза. Shark plus shoes equals тралалела тралала. Той не е лош. Пак ще си го сложа. Лолка. Ще направя кактус. Така. Мишка. Я виж от тези 4, я виж какво ще направя. Нещо за 20 евро. За 20 евро ли казвам? Махни бе! Казвам 20 евро. Ако малко си размържеш мозъка и разбереш, че не съм казал. Това да имаш тъпа сестра. Вижте, това е да има стъпа сестра. Да, не те чу. Колекция. Elephant plus rodent plus cactus plus shoe equals Los orcaleritos dicen orcalá. Гъм. Бла, бла, бла. Млъкни ма! Ето я моята бас. По-голема чува. Айде, помните се. Да ти го върна ли Six Seven? После. Добре. Разви гости малко. Има си една стока, купувам. Аз съм там. Има! Да. Купих си. Ще крадна строубери! Аз не си Аз не мога. Как ви спамих някакви неща? Аз не мога. Имам крава, стоп. Имам крава. Аз не мога да я купя. Аз нямам редки денго. Ето виж и сега мога да вижте се. Базата не ти е лоша, като имаш готин брейнрот. Аз имам само едни безполезни, въпреки че ти ми даде Six Seven. Най-силния. Да, ама ако ми го вземе, иначе са ми безполезни. Моите. Стробери, аз
скрафтил. Да, да. Питаш стъклените. Това е... Това е елефант. Всички ще показват се думи. Шапра! Los arcoritos. Нямам вече 2 милиона. Аз тям добил. Ще купа един бърт. И ще купа едно фрут. И почвам да спама обувки. Така, бейс. Shoe plus shark plus cactus plus rodent equals. Los tralaleritos dicen tralala. Los tralaleritos dicen tralala. Стока. Само крава има стока. Гледай. Колко взимам аз. При мен няма само. Факта е гледай. Всичко аз не мога да си купа кравата. Fruit plus elephant plus tree plus cactus plus shark plus shoe equals strawberry elephant. Я виж как видиш, аз съм на спомнен. И ние се получих строубери. Вече имам 1 милион от цената. Аз имам бърт, си купих. Може да си купя нещо друго? Не. Да те го върна ли? Добре. Аз до утре ще съм събрал 10 квадрата. То ти събирай, докато не е глас. Нещо за 3 минути чакам. Така че ще денс. Да, денс, повече денс. Ще сме малко тръгваме. Къде тръгваме, бе? Сигурно. Десет години всички галактики. Колко И всичко едно ти има галактика. Искам да днес 6 галактики. Това е втората най-скъпа съставка. Ти ги скъбих 6 галактики. И 2 или 3 крокодила. За кои време и лед въките с сатурнида, който е най-добрият червен брейнрод. И едни други жълти. Аз не помням, гирафът се челез. Флот не мога на буките. А, буките ти каква игра играеш? Тук какво се прави? На мечът? Не знах, че мечките взимат мед и после ти дават пари. Аз така игра не съм чувал. Абе, Six Seven да е от... Трябва ли, бе? От тези златните, блестящите рейнболи. Отива. От Ти тя- трябва ти да си го кажеш. Иначе аз имам само...
Най-добрият ми е Strawberry Elephant, който имам в колекцията. Bird plus fruit plus tree plus cactus equals tucano banano. Той какъв е? О, той е по-добър от Strawberry. Я виж, слон, мишка и тралалело правят някаква змия. Това добро ли е? Дано да не е от Common и Incommon. Swap, нали? Elephant plus rodent plus shark equals banana conda. Кенди е. Да, как си знаех? Е слаб. Може да се направим ето. Аз още снимам видео. Ама верно. Има крави. Я виждам ли галактика? Две това. Кои? Да, има галактики. 3 галактики. От Джойс. Стив! Нанси! Стив и Майндфлеер. Това е най-доброто, което съм получал. Най-доброто, че което получа да е Стив, Дъстин, Уил. Аз да играм некоя Stranger Things игра, ама не она като пише, че играш Headshot. Иначе, чакай. Тожих. Както там. Трябва ми 10 минути. Искам 10 милиона, за да мога да си купа Iron.
можеш слон? Све. А, то това вече е. Това. Fruit plus tree plus cactus equals batatoso peloso, estrambo e guloso. А това ме е като. Сега пак ще услуша. Ще купа птици. И тук ще купа дървета. Само ще добавите към времето, не гатите, не? Какво се занимаваш? Ходиш ли на училище? Да, ама съм болест. А ти ще ме доктор? Да обикаляш улицата вместо да си на училище. Да. Уроците кой ще научи? Ще научата хора. Колко? Четвърти. Повтори, брат. Кой клас си втори? Само един сам. Кой клас повтори? Шести и пети. Четвърти клас. Само аз съм повтори, брат. Кой ти е любимия предмет в училище? Математика. Кой ти е любимия предмет в тях? Само което да му е. Ти да събираш и даваш, даваш. Колко е 30 плюс 11? Как ти е важно човек да ходи на училище? Това съм аз.
Защо не глазят за повече от духовете? Духовете просто са едни невидими хора. Които направят нещо, а само ти гасят лампата да се прасаш. Да се плашиш. Кой това? Тук. Милана, ма не те ли е срам? Аз обяснявам тука нещата от живота. Танец по танец ти муъж. Ми да ти донеса и кафеница от стена. И ми е малко неудобно, значи. Я да кажа, че ще страницата. Аз не ям чипс. Добре, вие първо все с хули съм направила. Топа, дива, неуважение, вие ми са оля. И я отваряйте сега страница 143. Да видя, вие какво сте разбрали от дома? Как? Искаш? Не, сега да видя сега. Ти пък се ми на колямата. Милана, ма не те ли е срам? Аз значи да не мога да кажа вака не видям клетката и скажа 13 милиона извън клетката. Меда вътрите. Bird plus fruit plus elephant plus tree plus shoe equals Kika Kiko! О, това е добро, което крафнах. Добро. Ще имам 10 минути. Сам се мръщи. Снежанка и 7-те концлета с повече мануеза. Като казах мануеза, номер 3, яденето. На Коледа трапезата е най-голяма. Една пичка стара по възможност да е с мене, за да не обръщам масата луд. Здраве и любов не ми трябва. Аз по принцип съм си здравеняк и всички ме обичам. Номер 4, събиране с семейството. Тогава е най-забавно. До килограм 2 чаши води нека си направо почвам да търчим из цялата къща и да пищим. Номер 5. Коледни песни. Джингъл, браво, бега в камерата, бе! Заохано ли го пред човекът? Ваш танцман. В коледата най-много обичам. Може да си купа желязо. Точно едно има в сток. Ще крава капучино с син. За 6 минути.
И по-възможно делают. Да толкова се отъбава, смятам. Най-после сме на село. Да, така е, Крис, най-после пристигнахме, но не забравяй, майка ти каза да ядеш само здравословно. Аз съм се обадил на баба ти, казал съм всичко, никакви съдоления, никакви шоколади, само точно някой здравословна вафличка, мама, ако ще ядеш хляб, никакъв червял хляб, само черен хляб, слабите неща, да, прави. Не, да. Айде, чао, весело изкарване. Ало, здрасти, Крис, какво правиш? Нищо, това те хапвам. Какво хапваш? Не си се разправиш за яде? Да, не се притеснявай. Говорих с баба. Ям също така, каквото ти си ял на време. Какво си спомня? Същото пеца съм ял и аз на твоята възраст. Да. Крис, нали хапваш своя черен хляб? Да, бе, това е много ясно. Крис, ето баба, някакви черен хляб. Давай също бъде, давай на теб. Благодаря, бабо. Моля, бе. Добре, само. Добре. Криси, ето баба нещо, че си капи си. О, благодаря. Можеш си ли така? Мале, това бати. Добре, да аз затварям, защото имам да хапа малко. Добре, Крис, добре. Аз винаги съм се хранил здравословно, така че... Чао. Точно много хубаво на село, бе. Да, хапа си... Да, не съм обяснил на майка. Спокойно, знае как да го храня майка. Спокойно, се притесняй. Instead of mom, can I have this? Залагам ти 50 лева, че мога да изпия това мама да ти чашка, без да ти коства. Аз съм мъни. Си злам къща 50. Че не може да правиш нищо. Така съм. Чакай, защо на слабо? Чакай. Изтегвам? Не съм. Докосна ли кърпата? Не, айде. Често. Залагам ти 50 лева, че мога да изпия това мама. Не, тя беше докосна кърпата. Кърпата с ламиката. Мамо, дай да играем. Ой, Микайла, нямам време, работя. Моля те. Добре, за какво искаш да играем? Благодаря ти. Супер, аз ще съм учителка, ти ще си мъжове. Учим за балконите. Победа! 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 Не думите! Ден, деца. Аз съм учителката по математика. Заемете местата си. Здравейте, господа. Днес ще имате математика. Какво? Цялата ви решават тези задачи, докато аз работя на компютър. Какво? Това е игра много решава задачи. Ама аз съм мажоретка. Трябва да чувам, а не да дам задачи. Какво си мислиш? Мажоретките решават задачи? Сериозно ли? Аз също чакам да ми се... Главите са красни. Като че Аз чакам сигурно 8 неща да ми се качват. Си сега на нали колко време си крафтва? Колко? 1 час ли? 3 часа! И се качва с найс. С Виж, иска. Всеки път, когато ям бургер, доматът. Я. Какво? Какво изпадна? Да.
40 секунди ще ми се крафне. Това 100% трябва да е епик. Не бе! О, yes, капучиното! Iron plus fruit plus tree plus cactus plus shoe equals cappuccino assassino. И капучино асасино. Ей! Епи! Брате, намали! А това уве... Знаеш какво ще се опитам да скамна? Някакъв да се опитам. Той и ми иска 6-7, но аз няма да го дам. Ще му го дам. Така, той първо да ми даде това и аз няма да го дам. Първо, каквото е да трябва... Къде ме първо ми да? Ай, ако има 6-7, нали мяу? Не, той няма. Къде има? Но аз че няма го трейна, защото аз съм умен, а не тъпо. Къде му? Дай ми най-ядкият ти брен род и аз ще ти дам 6-7 ми. И после когато знам той как ти се даде пише. най-ядкият му брен род, ти ми няма да му даде 6-7. 6-7, мама, вики. Той някакъв иска да ми вземе 6-7, но аз съм много хитър и ще искам... Няма да я сигурно. Сега ли ще го направиш? Да крафвам бърбърката пи. Elephant plus tree plus cactus Той equals ми го дава, nanito той ми го дава. girafini. То май ще го даде. Добре, аре. Няма ти го дам, братле. Знаеш ли? Не, то това е слабо! То това е много слабо! Той те лъже! Ама чакай, бе, аз няма да го дам, бе. Ма то това е слабо! За какво ти е? Ма след това нещо не изсълни. Това не е слабо. Това е по-силни неща. Поне ми... Аз без това ще го скамна.
Мога там дам това за строуберито, братле. Ена. Това е силно. Добре, ще му дам тралалело за 16. Не бе! Добре, той ми го върна. Няма да ти дам нищо, братле. Махай се от тука, мамичка. То трябва да... Канди ивент! Някакъв канди ивент почва. Не го прави, чаче. Fruit plus elephant plus tree plus cactus equals blueberry tadicini. Което е слабо, знам. Не е чак толкова слабо. Elephant plus tree equals brr brr patapim. Виж, пиче, какъв компютър има. Виж какъв мога крафна. Това силен ли? Това силен ли? Това за 5 минути, значи е силен. То зависи от времето колко е. Да, това съм гледал вече. Even though he was still in his back in a scary mindset, he still said, think of another after everything. Мали ми е всичко долу. Долу. Там долу мога да стегнете маска, че сме свършили сушилката. Той такова го оттатък. А утре е Долу долу. утре ще не успите. Ама сега сега не сме махнали масата. Не мога да излезна на едната сушилката. Той тук другата стая. Обед. Другата стая спете. Добре. Голяма работа. Ти добре ли си още ви чашафите, бе, не се такова, не се излагай. Ще кажеш, че се спалиха и циганета на един да легна. Не, да